Да, добро утро от центъра на Лясковец. Намирам се точно пред сградата на общината, където преди минути приключи тая обща среща, оперативка между институциите и аз успях да хвана така на излизане на входа директора на училището, ето го господин Николай Кожухаров. Здравейте! Кажете сега, кои бяхте на тази среща, какво коментирате и някакво решение взели? Да, благодаря. Значи бяхме при кмета на общината с аз, началника на инспектората, началника на образованието към общината. И... Какво решихте? Каква информация си размени? Първо отчетохме, че сме действали адекватно при така създадена се екстрена ситуация. В 7 без 15, идвайки в училище, видях, че района на училището е отцепен от органите на МВР. И учениците, денят беше обявен за неучебен ден, като учениците се върнаха по домовете. Имах си хаста, района отцепен. Така, слава Богу да кажа във ваше присъствие, че няма жертви ранени дечица. На фона на това, което разбрахме, че серия от заплахи е имало срещу децата, срещу вас и от този човек. Серия не бих казал, но от няколко от около 2-3 месеца съм получил писма, получавах от него, като заплахите бяха главно срещу мен. Но господин Кожухаров, кметицата тук преди половин час ни даде интервю на живо на улицата и каза, че той също е писал и към общината. Най-различни жалби, оплаква се. Въобще много ядосан и ден е бил този човек, но не е написал нито едно писмо, че особено се дразни от децата, от училището, от вас и буквално тая сутрин не разбрала за тая история. Възможно ли това нещо? Училището и общината са на една улица разстояние. Да, аз не мога да кажа към кои институции е отправил жалби и различни други заплахи. Вие как постъпвахте, когато получавате вие пред депутатите? Държавният глава ще обобщи резултатите от разговорите с парламентарните политически партии в рамките на